Крис, ще тръгва Крис. Кала. Играй се. Давай, нищо, отивай. Отивай. Ники, айде концентрация малко, иска я пак. Иска я, стига се връща назад. Айде, играй сега. Играй сега. Играй. Бързо, Крис. Ставай, ставай. Бързо, Крис, ето го. Завършвай. Завършвай, бе, Кала. Кала, дава ти я, завършвай сега. Ники, изтеглете се. Ники, изтегли се, за да можеш да се засилиш. Крис, айде. Крис, Крис. Ники вътре, вътре паса. Крис, би го, бе. Аре, какво ще прави? Давай, бежи. Даш, Иване! Ето го колата. Бързо играй. Настрани. Браво, сам си. Нищо, давай, айде. Обръщай се. Крис, не, вътре. Кала, тук си гледай. Играй. Спокойно, Кала. Завършвай. Какво е това сега? Иде. Или си овладей, или завърши. Ники, дясно се ориентирай. По-дясно, Ники. Кала така, малко по-напред. Стоянов навътре към Калата влез. Нека да му я даде. Айде, отивай. Отивай, Крис. Гледай топката, Крис. Ето го. Там, Кала. Браво, Ники, пак. Браво, играй. Браво, Ники, играй. Браво, Ники. Нищо, давай, обръщай се. Ники ляво. Кала вътре. Аре, бързо залагай се, ето го Калата. Стига я мисли. Дани, човека! Пак спокойно. Играй си я, Крис. Хайде. Крисче, бавно е. Тръгвай смело, бе. Спокойно. Ники, стреляй първия път. После вече е късно. Бягай да там, Никола. Бягай да там, търси си позиция. Ники, там трябва да си. Ники, стига се връща при Калян. Работа нямаш там. Крис, отвори му, бе. Нищо. Давай, Кала, ако нямаш кой, с Иван играй. Иван, за какво е тук? Стоянов, навътре към Калата, да няма дупка между двамата. Нека да му я даде, бе, стой. Крис, влез ти навътре, бе. Крис, навътре влез. Още. Айде, готов. Спокойно, Иване, вземи си и играй сам си. Много си там. Айде, де, по-бързо играй. Маши. Ние, бе, Крис, където го Калата, бързо играй. От другата страна, Кала. Дай се, Крис, айде! Кала, дава тия пас от тук, обърни от другата страна. Ники, влез вътре, бе. Търси някъде позиция. Дани, така не да падиш, Дани! Айде, Кала, сега. Сам! Ма, Крис, къде навътре? Ставай горе. Браво, пак. Ето го Калата. Сам си. Браво, Ники. Крис. Тръгни тук, надигравай се и се стреляй и завърши сега. Браво, Ники. Еди, играй. Не е мокро долу. Вие пил седнат. Ники, внимай дългата, не бързай. Ето това е, взимайте си я. Няма смисъл да отиваш като шеритът.
Тръгни, гледай Никола отново, бе. Добре. Играй, тръгвай, Крис. Ники, не бързи да му я даш, казвам тръгни, не означава да му я дадеш. Спокойно. Отваряй да му искаш. Давай, просто отиваш тука. Крис, дрибала. Може и дриба! Дай топка. Тръгвай, Крис, Стоянов, тръгвай. Evo Tino, evo. Evo Tino. Дани, как готви? Играй, Крисче, айде, не си готов. Крис, да не тръгва. С него. Крис, с него. Ама не, Крис, просто го гледай. Да ходиш навсякъде с него. Ето го, айде. Аре, Ники, излез. Ванка готов. Върни се. Немай там. Вътре гледай. Дани. Нея. Дани, тръгвай. Крис, мисли. Празно е, отпред тръгни, ще я даде. Ники, Крис, влез навътре, Стоянов. Айде, отивай. Браво. Пак. Ставай горе. Ставай, не лежи. Взимай, Крис, изпълнявай. Чао, отваряй. Отваряй още, надясно тръгвай. Нищо, играй, спокойнете ми вам. Играй. Крис, Есия. Браво. Гледай го вече. Иска я пак. Ма Крис, айде! Що спираш? Изпълнявай бързо. Гледай как я риташ. Би, Кала. Пази я. Играй си я. Напред, Крис. Се пази. Ники готов. Ясно. Крис, айде. Браво, Крис. Внимавай, дясно. Не се пази, Ники. Браво, Крале. Би, да настъпва. Ванка е готов. Браво, сам си. Тръгвай, Крис. Там, Крис. Завършвай. Ако я не би удар, бе, дете. Ей, би удар. Чакай да се оправи, чакай да се оправи. Ванка, добре ли си? Искаш има, бе. Тино, не потъча, бе, как се получиш там, бе? Крис, тука да не тръгва. Добре. Кала на позиция веднага. Крис, човек. Няма. Така, Ники тука. Крис, там да не, към вратата да не тръгва. Тука е Никола. Ники, отивай. Браво, Иван! Стойност, Крис, спокойно гледай топката само. Айде, срещай. Браво, пак.
Тръгвай, Никола, газ! Дай, Зеция! Ще става, айде, айде. Ники, що ме взел Крис топката, тръгвай напред, не чакай да ти я подаде. По-вдясно, Никола. Там ще е Крис. Назад, Кала. Айде да вземе. Давай на място, айде. Давай на място. Не бързай! Ники! Добре, тръгвай смело, бе. Тръгни смело, ще да се тъчва. Напред играй, напред не се връщай! Напред играй! Тамън го преодолееш и пак се връщаш назад. Кало, отвори широко, там трябваше да си още. Не бързай сам си. Ники, айде, движете се! Какво да я прави? Кала! Стига! Сам се вкарваш в... Отвори още, Каляне! Каляне, при мен ела, при мен! Кала, ти стоиш по него, няма никакъв смисъл от това пак. Каляне, като има къч, отваряй широко да ти я даде, ти какво стоиш до него? Айде играй! Айде! Тръгвай, Никола, тръгвай! Някъде е в празно! Кала, движете се, Никола! Няма да стане на едно място, движете се! Напред играй, не назад, стига назад! Крис пред топката! Кала, човек, Крис, човек, Никола! Какво правиш там? Надигравай се сам си! Браво! Браво, Ники, добре! Идвайте насам, айде! Дай колко иска някъде. Дай Коко, дай отивай Коко! Отивай, Зеция! Чисто! Да завършиме там! Ставай, стига лежа! Ичо! Ичо! Малко самочувствие, само дърне в краката! Коки, стига пада по земята, стой си на краката! Дани, излез! Играй, Коко! Играй, Зеция! Бързо, Авал, изпълнявай и решавай! Айде, спокойно, Ичо, отваря веднага! Добре, Дани, вътре. Пак, нищо. Вътре. Ето го! Дай, Коко! Дани, движете се! Пред него, за да я пускаш! Дани, що се върна? А? Би го! Колкото е с гръб го би! Иво, остра, ето го! Остра! Добре, може! Играй! Да завършиш! Играй! Добре, Дани, браво! Браво, Дани!
Дясно се ориентира, Лавал готов. Айде. Ето го тръгва ти. Гледай го. Давай, айде. Дани, не му се изхвърляй. Обладял ли е топката, мисли, няма да му се изхвърляш. Марти, замисля. Демия, потъчка играе. Спокойно, Дани. Помагай, бе, Тинове! Ако стигне! Ай, тук да няма диагонал, Никола! Бързо, Дани, по-бързо играй. Дани, отвори. Ето това е. Играй по... как се удря? Как ви се удря в пречестното... Лавал, човек. Изпреварва и то. По-напред, да не те изпреварва. Айде, Лавал, да вземеш. Направи една крачка и си вземи, какво се разкачва. Иве, ви сам, Дани. Отвори още, Лавал, още! Лавал! Да отвори тук при мене, бе. Излезе, Лавал. Бегай назад. Ето, Дани! Браво! Няма те подканям. Поправи с Мартин там. Лавал, стой спокойно, бе. Поки вътре. Айде отивай, Дани излез. Първа. Браво, ма не се пази. Долу я свали. Дани, отвори го сега. Лавал, бягай нагоре. Ето го играй. 3 минути. Бързо, Лавал, Коко. Коки, изи да искаш, там не мога да стигне до тебе. Давай на Дани смело, спокойно, бе. Айде, може, взета! Кой е сам? Кой не? Навътре влизай, смело! Пак! Внимателно, Дани! Стопай! Концентрация. Вътре, Куко. Ма не се пази. Дани, тялото, Дани! Ей! Кой тича 30 метра? Айде, опитвайте удари, айде! Аз да вземе веднага, той да даде, веднага аз имам! Браво! Ели сега назад. Куко! Ви, изесва! Тръгвай смело! Помагайте! Браво, Демия играеш! Дани! Това е нищо! Ако не ти е удобна, прибери я или я дай на Коко. Айде, Дани, отивай. Дани, готов.
Добре, Коко, добре. Да. Айде, Лавал, тук вътре, Дани, вътре. Ма да не ти правят двойно. Ето го, Лавал ти тръгва. Давай пак, мислиш, то ме пред тебе, нещо друго направи. Ето го, Дани, да завърши, айде. Ето как му е дан с ляв крак. Спокойно, Дани, ето го тук. Браво, за ние играй. Играй, браво, Лавал. Не бързай. Айде, Коко, на неговото място, айде. Лавал вътре влез. Айде, играй. Айде, сам си. Дани, айде на позиция, давай. Лавал, навътре влезте. Навътре към Дани си влез. Коко, би! Дани горе първа. Добре, спокойно. Пак я пръкни малко, давай. Браво, сам си. Добре, че те си я вкарват, че ние не мога да вкарват. Вижте, пак те си я вкарват. Добре, излизаш ли, ва? Марти! Готов! Тръгвай, Лавал, гледай! Коки не, няма смисъл, тя излиза. Айде, двама сте спокойно. Браво, Коки. Нищо, давай.
Айде, Лавал, готов? Още! Коки, би, Коки дясно! Лавал, айде! Добре, Дани! Играй! Ставай, Коки! Чак. Еле! Какво стана? Айде! Играй, Ники, стягай! Се пази! Кори, ето ка при мене! На Крис, изчаквай го! Криските назад ти му я даваш! Айде тръгвай! Давай нашия Крис, взимай! Бързо! Крис, нашия бе, дете! Тебе те страх да си я седнеш! Айде играй, Никиска! Браво, сам си! Крис тук тъча! Крис! Половин час! По-назад, така! Искай, Алекс! Още! Идва! Много дай! Ники, задния! Там дупката стои! Айде, отивай! Ляво, Ники, ляво! Ясно вече! Давай, излезвай! Ясно да играем ли? Пускай на Нико, не, вече не. Играй си, а ти решава. Там, Иване! Айде, бързо изпълнявай, не половин час, бързо! Дай не се режи, за 20 път правят едно и също е. За какво отивате? Ще ви проиграват. Седи си, там и той ще даде. Крис, дай! Ники! Отивай, Ники! Аре, кала! Айде, играй, браво, бе! Бързо изпълняй! Чета, бързо ги изпълнявайте тия неща, бе! Играй! Там си! А Крис, виж къде са нашите играчи. Алекс, кориво хубаво, бе! Дама съм, браво! Влезте, айде! И вътре. Вътре имаш. Играй, майде, тея! Браво! Сам си!
Ей, дете, остава. 4 минути се спомняме в топката. Криска, бе, мисли, бе, дете. Криси, мисли, що стои пред тебе. Как да мине тази топка? Може около. Ако тръгне, чак тогава ще отидеш. Тръгне, Кристал си! Дай Зесия, дай Зесия! Тръгвай, Крис, тръгвай! Крис, по емисия не ти е удобна. Виж къде избяга настрани. Крис, оставя. Аре бе, калата мат. Кажи! Смяна! Излизай всички, айде. Давай. Като си едно някой беше виновен, Ники, излизай! Ето ще има смяна, бе. Нямам проблем, айде, бе. Дай нещо. Играй спокойно, играй напред. Тръгвай, вземи се. Не бързай сам си. Карвай сега. Окей. Ей, Коко, ако не си сигурен, дай я. Ако не си сигурен, че я вкараш. И си с левия кракта. Празна ти е вратата, няма как да я объркаш. Глава, тръгвай на място на Коко, айде, тръгвай. Тръгни напред, бе. Още тръгни. Дани, айде. Браво, Ичо. Давай, фаул изпълняй, айде. Айде, бързи го, Дани. Бързо. Дани, познаваш ли го? Ичо, това не е сериозно, момче. Пусни му я. Играй му, иска я. Бързо играй. Давай, Зесия. Сам си, спокойно. Не бързай, Дани, отвори му. Добре, бягай, тясно, бягай. Айде. Сега, браво, Ивчо, пак. Гледай топката само. Лавал, ето тук стъпи, ето тук горе, ето тук, ела. Тук, още. Дани, може след малко ще да ти решавай. Айде, вземи си, играй. Давай, не ми подскачай. Или я би с десния крак, или направи нещо друго. Айде, Дани, играй бързо.
Завършай си я смело. Ма Ивчо, не може ли вие да гледате? Трябва да вземем решение вместо вас. Играй. Спокойно, Дани. Хайде си ми се играй. Смело, Дани. Браво, гледай. Долу, так. Долу. Какво да я правим та? Ивчо! Абе, Иво, тук има! Иво, вие не внимавате въобще. От другата страна, гледай. Ивчо! Това, че Дани от тука ти е дал да биеш тъчно, означава, че трябва да вземеш и да играеш. Колко стой, бе? Дани, десни отпускай. Айде, готов, биве. Тръгвай, Ивчо! Тръгвай смело, бе! Хайде от друга страна, гледай. Още имаш! Била, Вал! Дани! Взея! Спокойно решавай! Сам си играй! Вал, спри, бе! Играй спокойно, Фет, играй. Дай сесия, сам! Браво, Сам си спокойно! Айде, поздравете!